Аз много най-вече на Поли. Добре, не е такова, като не сме виждали отдавна. Как сте? Много сме добре. Да, така за нас двамата отговорих едновременно, но да. Да, ти ще говори до нашата група. Поли, какво става света на киното? Ох, аз съм с днес голяма новина. Обикновено ви говоря за Марвел и много се вълнувам от това, но днес... Вчера излезе новината, днес съм тук да ви кажа, че Джеймс Гън, който е режисьора на Пазителя на галактиката и на Отряд самоубийци, напуска Марвел и оглавява председателството на DC. Той сменя от лагера? Не, той и преди е работил за DC, Отряд самоубийци на DC продукция. Не е предателство си. Но... Все едно от старта е да отиш в Междузвездни войни. Но сега ще... Или преди обед и да ще се друга. Да. Но сега вече той ще бъде абсолютно ексклюзивно само за DC. И последните му всъщност проекти, които ще видим за Марвел, са Пазителите на галактиката Волюм 3 с Мария Бакалова и един коледен специален епизод, който ще излезе в края на следващия месец. И това ще бъдат последните му проекти поне за 4 години, защото в момента договора му е 4 години ексклюзивитет, оглавява креативния отдел на DC. Това е добра новина, което е огромна новина, защото Джеймс Гън е много талантлив, креативен човек и ще помогне на DC малко да вземат въздух, защото сега някой си крим душа. Хората, които последните 10 години в DC наистина не са добре нещата. Предишните управляващи, тези, които взимат креативните решения, обикновено бяха провали. И се смята, че последните 10 години за DC... Те бяха миньори по професия, но случайно бяха попаднали в света на кино. Милионери по професия. И стаха хора. И сега всъщност Джеймс Гън ще оглави креатива, а Питър Сафнър, който е един от най-големите агенти за актьори в Холивуд от много време насам, той ще оглави бизнес частта и връзките с нови актьори и нови звезди. А Джеймс Гън ще той също ще направи и няколко филма, най-вероятно, но всъщност неговата голяма задача е да намери нови режисьори, които да разказват историите по нови начини и също така основната им задача на тези двама човека е да направят такава кинематографична вселена, както в Марвел. Да обвържат всички персонажи гъсто, смислено. Епа да не видят нещо. Да, но това е нещо, което целят. И всъщност това е много голяма новина за феновете на комикса и дори за феновете на Марвел, че ще има още съдържание, дори от конкурентната вселена. Браво, винаги ходим което ще бъде също много добро, най-вероятно. Чудесно. И аз имам новина. Ами, че новият филм на Стивън Спилбърг, Семейство Фейбълман, ще бъде на киномания. Преди да се изкачи по стълбицата към Оскарите. Това е, знаете, автобиографичен филм на Стивън Спилбърг. И ние ще може да го гледаме на киномания. А сега може да гледаме само в предиобед, ексклюзивно, трейлера на филма. Трейлера? Точно така. Хайде да видим. Стивън Спилбърг, Стивън Спилбърг. Never forget Sammy. The lights change how everything looks. It's hard to find our house. Ours is the dark house with no lights. What he does, it's playful or imaginative. You could afford to be a little encouraging. She should have been a concert piano player. What she got in her heart is what you got. You can't just love something, you also have to take care of it. It's more important than your hobby. Can you stop calling him a hobby? Mom got a monkey. Why'd you get a monkey? Because I needed a laugh. Have to be the center of attention. Stop shouting at her! That has been nothing but disrespect from you. I'm your mother! Family, art, it'll tear you in two. You stop making movies, that'll break your mother's heart. I don't know what to do anymore. You do what your heart says you have to. Mom!
What was your favorite part? Настръхнахме. Това е невероятно. О, предполагам, че това ще бъде голям подарък за всеки киноман. Едно дете, като всички нас, да, като всички деца по света, как се влюбва в кинематографията от малко и създава после светове жестоко. Един човек... Така е. Затова се казва Стивън Спилбърг. Добре. Много любопитно, че режисьорът Стивън Спилбърг, да, във филма режисира режисьорът Дейвид Линч, който играе, е влязъл в ролята на режисьора Джон Форд. Това е режисьор в режисьор в режисьор. Точно така. Да. Браво. Накратко за премиерите, разбира се, в, като на кино по BTV Cinema, нашите зрители ще видят повече, повече подробности за тях. Само ще обърна внимание, че филма, който най-много се заслужава, е филмът Брайтън 4, на един прекрасен грузински режисьор, който утре ще бъде тук и който желае, може да отиде да гледа филма в дома на киното вечерта и да се среща с него, да вземе автографи и да му пита как и защо е направил този филм. Рядко гостуват грузински режисьори в България. Голяма възможност. Пък изобщо грузински филми. Голяма възможност. Другите два филма са свързани естествено с Хелоуин. Молитва за дявола, филм, който е правен в България. Не съм убеден дали му се струва да бъде видян. Говори с българските актьори от българския каст в филма. Други филм е Поканата. Друг филм на ужасите, който... После ядва. Хайде да го кажем така. Накрая един филм за мъжкото приятелство. Филмът се казва Дружки. Комедия. Ама мъжкото приятелство във всичките му измерения. В каквито искаш. Какво искаш да кажеш, господин Катиев? Не, казвам мъжко приятелство, което е с ползи или без. Как се казва? Friend with benefits, нали знаеш? Абе, ди до малко. Той не ги разбира тези неща все още. Да говорим за патриотическата любов, може ти говориш за... Да бъдем политически коректни. За Платон, гръцкия философ. Добре. Еми, благодаря ви, че се видяхме, макар и за кратко. Поли, успех в живота. Диде, ще се виждаме. С нашите зрители ще се видим след броени минути. Спадаме в кратка пауза. След това продължаваме нашето интересно предаване. Ще ви водим в виртуален свят и ще се срещнем с много хубаво семейство и ще ядем! Който е най-важното?